Къде кукъл? Къде? Изязе ли го? Ти изязе ли го? Къде е кукъла? Кукъла къде? Къде? Къде е кукъла? Няма ли го? Няма ли го? Да видим тук сега. Да видим тук какво има. Тук какво има? Какво има тук? Какво има тук? Какво има тук? Тук какво има? Какво има тук? Кукъла. Кукъла бил заровен. Тъй ли? Айде, оставяй го, оставяй. Дай да го заровим пак. Дай да го заровим. Айде, слагай го тук. Слагай. Аляски, дай. Дай го, айде. Айде, дай да го сложим там. Ти го зарови ли? Ти зарови ли кукъла? Браво. Скри го. Ма сега пак ще го идеш, нали? Айде.